Здравейте отново с мен Маги Ангелова и нашата рубрика Психолог у дома. Започнахме една серия от епизоди, свързани с това как да наблюдаваме нашите мисли, как те управляват нашия живот, как не винаги успяваме да бъдем лидери и да се свързваме в реалността с мислите така, че те да бъдат в наша услуга. Понякога стресът и натоварването и мислите свързани с страх и съмнение стават по-големи, а ние можем наистина да бъдем осъзнати, екологични и управляващи нашите мисли. Дадахме малко насоки и съвети за това как да започне тази първоначална подготовка. Другото, което можете да правите, за да се връщате и да се свързвате с настоящето, защото много пишам по тази тема. Как да бъда тук и сега? Как да се свърза с настоящето? Как да мога да успокоявам себе си? Защо не мога да укротя тези мисли? Хубаво е да се задават тези въпроси, защото те ви дават отправна точка и насока да търсите решение и вашите практики, които да работят за вас. Един бърз начин да се върнете тук и сега е когато се свързвате с вашите сетива. Какво виждам в този момент? Да избера да наблюдавам нещо в този момент, да задържа фокуса на вниманието си върху нещо определено. Може да си изберете някаква картина или някакъв текст на книга любима, или някакъв образ, който се вижда от прозореца на вашия кабинет или на вашата стая. Просто да се фокусирате в наблюдението тук и сега на нещо, което ви е приятно да гледате. Другото е да пуснете, да слушате медитация или да се свържете с звуците от заобикалящата ви реалност и да насочите фокуса да пребивавате в този звук или в това, което слушате, така че да го усещате и то да води до отпускане на тялото и до намаляне на интензивността на мислите. След това обръщате фокус върху усета в тялото. Тялото ми как се чувства? Искам ли да се сменя позата? Искам ли да се раздвижа? Какво да направя? Може да легнете на пода, да отпуснете тялото изцяло, мускулно да го отпуснете и просто да пребивавате в себе си в това отпускане поне 5 минути. Можете след това да се сипете някаква любима напитка, кафе, чай, сок и просто да вкусите това, което отпивате нещо любимо, да му се насладите на този вкус, да се опитате да уловите фините му елементи. Също така да помиришете, може да си сложите любим аромат, може да си вземете етерично масло, което ви избирате вътрешно интуитивно. Да си го сложите малко на китката, да го помиришете, просто да си направите тази будна, я наричам аз, ежедневна медитация през 5 сетива. Когато отделите тези 10 до 15 минути, за да минете през тази връзка на интелектуалната ни среща с 5 сетива, когато го правя осъзнато и аз разбирам нуждата от това, вие ще наблюдавате след 5-6 практика на повторение на тази ежедневна будна медитация през 5 сетива, ще наблюдавате за себе си промени. Ще се чувствате по различен начин и ще овладеете един навик и механизъм бързо да се връщате в тук и сега, в реалността и да направлявате фокуса на мисълта как да работи за вас. Защото е нещо, което си го превърнете в практика, нещо, което стане ваш ритуал, нещо, което вие ще създадете като програма за бързо свързване с вас. Даваме насоки, съвети и техники, които така да ви отнемат до 15 минути, така че да може да си вмествате във вашата ежедневна динамична програма малки такива презареждащи терапевтични процеси, така че да можете наистина да изследвате това, за което говорим. Моля ви, бъдете практици. Може да ви звучи, че е много елементарно, което ви казвам. Твърде простичко. Да смятате, че решението на тези проблеми наши или пък на непрестанното натрапливо мислене изисква някаква сложна техника, нещо, което трудно се освоява. Не, ето отново, виждате ли какво е това? Избор на нагласа, избор на мислене. Ще е трудно, трябва да е сложно, не може да стане толкова бързо. Ако аз това си мисля, мислите ли, че ще успея да променя
по-бързо и по-добре нещата за мен. Не, няма да успея. Ще виждам отново поредната сложност, поредната невъзможност и ще продължа да функционирам в старите си модели. Но ако кажа, ще опитам, ще бъда постоянна, да видя как аз ще се чувствам, да го преживея, задайте си командата да го преживея, да премине през мен всеки този съвет, всяко това предложение, всяка една тази практика, да видя как тя ще работи за мен. Това е нещото, което ще ви движи отвътре, ще се превърне в една мотивация, така че да изследвате себе си, как ще реагирате в тези процеси, да се наберете вашият личен опит от преживяното. Можете наистина бързо да се свързвате с тук и сега и в настоящето, като правите тези стъпчици, които ще обърнат внимание и в едно друго вътрешно поле, което ще разкрият във вас. Това ще е усещането ви за покачване, увеличаване степента на спокойствие и присъствие във вас. Много е важно присъствието. Много духовни учители говорят пространството на тишина, да изградим механизъм за присъствие, да бъдем тук и сега. Ето това са начините, по които може да го направя, защото много хора ми пишат, да, това хубаво звучи, да, разбирам, че е важно, но как да го направя? Ако може да не ми отнема много време, ако може по-лесно да го разбера, да бъде в такива по-простички, ефективни стъпчици, да мога да ги въведа в моето ежедневие, ето това е нещо, което може да направите. Малко по малко ще се образува една програма за вас. А всяка малка практика, събрана до друга малка практика, прави големите промени. Прави процесът да работи за вас. Защото нашата идентичност не зависи единствено и само от нашето ум. Ние имаме една друга духовна същност, имаме душевен свят, имаме интуиция, имаме една същност, която е отвъд нашите мисли. Ние сме едно голямо разширение. Ако си направите също една практика, да усетите някаква тревожност заради някакъв проблем или трудност, която имаме, ще видите, че това, което ви създава повечето негативност и тревожност, са мислите и егото, които тръгват да работят. Егото започва да се стресира, защото губи контрол. Егото започва да дава много предпазни знаци, сигнални червени лампички. Абе в миналото беше така. Внимавай да не се случи това. Виж, това не си преработи, пак може да те заболи. Егото е това, което казвам, а ти трябва да можеш да предвидиш, трябва да не можеш да изпускаш контрола. Я внимавай, бъди бдителен. Сега ще има пак някакъв проблем. Това е част от егото, което цели, разбира се, да ви предпази, да ви научи да се опирате на минал опит, да се опитва да ви казва да бъдете предпазливи и да се опитвате наистина да предвидите повече неща, които могат да бъдат неприятни, защото какво е тук мотивът? Ние се стремим да избягваме неудоволствието. И точно ума, когато стане така, че се срещне с много процеса за неудоволствие, това може много да напрегне нашата вътрешна част, която се страхува да изгуби контрола. Но вие не сте само вашето ум. Вие сте и много други аспекти. И работейки с мъдростта на петте сетива, с връзката и усета в тялото, с наблюдението и слушане на вашите мисли, наистина ще разберете, че има една друга част от вас, която въпреки ума да се тревожи и страхува, ако влезете тази вътрешна част във вас, вие ще изпитате един уют. И на финал ви предлагам да направим една визуализация, която ще ви помогне така да се потопите в всичките тези елементи и в един вътрешен, сигурен, уютен и съхранителен процес, който всеки един от нас го има, защото има едно вътрешно ядро, което се грижи да бъдем добре и да се обръщаме към светлината и ресурса в нас. Ще направите тази практика, когато имате възможност, когато може да отделите това време и когато може да се отпуснете така,
че да следвате целият този процес, за да навлезете в дълбочина. Сядате на едно удобно място, поемате дълбоко, три пъти дишане от корема и след това бавно издишате. Много е важно наистина да поемате тази дълбочина на дъха, защото тя ще отпусне цялото тяло, ще намали влиянието на мислите, малко ежедневните задачи ще започнат да се оттеглят от динамиката на ежедневието и по този начин, чрез дишането, вие ще се свържете и ще се потопите в тялото. Потапайки се в тялото, затваряйки очи, слушайки моят глас, вие ще започнете да се потапете все по-дълбоко и по-дълбоко в себе си. Благодарете на вашите мисли, уважете вашият ум, уважете всички защити, които ви е дал, защото той е искал да ви помогне да оцелявате. Но сега ще се срещнете с друга част във вас. И тази част е спокойната част. Тази, която носи светлина и доброжелателност. Тази част, която ви кара да си казвате. И това ще отмине. И аз мога да намеря своето решение. Аз мога да се променям. Но преди да стигнем до нея, ще се срещнете първо с тази част от вас, която е свикнала да се бори, да се страхува, да създава конфликти, да воюва, да предвижда негативното. Вижте кой е този образ. Той ще се приближи до вас. Може да е под формата на лице, може да е под формата на спомен, на усет, на предмет. Оставете въображението да ви подаде този образ. Но той ще се приближи до вас и ще седне до вас. И когато усетите, че сте с нагласата да срещнете тази част от вас, която се бори да оцелява, която се е страхувала и е вярвала в нещастността и че може да изконтролира всичко, обърнете се към нея и кажете: сега те виждам ясно. Имало е смисъл от теб, защото си ме научил да се боря, за да се предпазвам, да оцелявам. Но знаеш ли, понякога се изморявам твърде много да бъда в тази образност на война. Постоянно да виждам разделението и да се опитвам да контролирам всичко. Не мога, изморявам се. Имам нужда да се доверя и да се отпусна. Но ти си бил при мен, защото си искал да ме научиш на нещо. На какво искаш да ме науча? От какво мислиш, че трябва да се пазя? И задавайки си този въпрос, оставете отвътре да се появи този глас, който може да ви отговори. Това е гласът на интуицията. Ще излезе под формата на образи, на чувство, на усещане, на думи. Ако не излезе веднага този отговор, не се притеснявайте. Просто е нужно време, за да се свържем с нашата интуиция, с тази дълбочина. Но вие се задавайте въпроса. Тази моя нагласа за борба, контрол и оцеляване на какво ми учи, какво ми дава, защо толкова много съм повярвал, че мога да предвидя всички липси и проблеми. Усетете вашите отговори. Благодарете след това на тази образност, на тази защита, на този, който ви е научил да оцелявате, на този аз, борбеният аз. Благодарете му, но продължете напред. Продължавайки напред, вие ще видите една друга част от вас. Тази част, която ще ви даде сигурност, спокойствие, ще ви свърже тук и сега. Вижте коя е тази част. Може да е някакъв друг нов образ. Може да е нещо, което е като спомен. Може да е някаква същност или дори ангел.
Оставете отново вътрешната дълбочина на мъдрост да ви подава този образ. Той също е тук за вас и иска нещо да ви каже. Аз съм тук за теб. И искам да ти кажа, че можеш често да се свързваш с мен. Защото ти си създаден и роден в любов, желание и носиш много добро. Доверявай се на себе си. Можеш да избираш как да променяш нещата в живота си. Можеш да избираш дали да бъдеш постоянно в борба и страх, или можеш да избираш и да се свързваш с покоя и присъствието, за да можеш да разрадиш себе си, така, че да продължиш в срещата с живота по един нов начин. И след това малко и постепенно запълнете тази нужда във вас, тази празнина, този страх, именно с този образ на спокойствието, на ресурса, на сигурността. Изпълнете себе си с тези думи и това послание. Оставете ги да пулсират и да резонират във вас. Изпълнете сърцето си с тях. И след това усетете бавно и постепенно тялото си. Усетете дишането си. Осъзнайте, че във вас има двете сили. Силата на война и на бореца и силата на мъдреца, спокойствието и любовта. Вие сте и двете заедно. И можете да избирате кога да използвате силата и защитата на един образ и кога да се свързвате и се връщате към другия. И с това знание и с тази връзка със себе си се върнете тук и сега, отворете очи и благодарете на този процес и благодарете и на себе си. Благодаря ви, че бяхте с мен в рубриката «Психолог у дома».